започвайки да покажем как най-напред, размеквайки стъклената пръчка, можем да направим едно малко стъклено магнисто. Тази проекта, за разлика от стъклото на тръби, стъклените пръчки, започвайки да работим с тях, трябва да темперираме предварително, карвайки много с резки движения, защото нагрява се външната част, вътрешната остава. Знаем, че характерно за стъклото е при разлика от 40 градуса се получава температурен шок. И това може да доведе до разпукване на тази стъклена пръчка и да връхнат от нея нагорещени малки части. Затова по този начин темперираме върха. Започваме, след като сме темперирали, с въртени да нагряваме и да набираме малка стъклена маса. Да покажем първо как можем да направим едно стъклено топче. Набирайки тази стъклена маса, можем леко да я съберем, да продължим да набираме размекнатото стъкло. След като сме достигнали до определената от нас дължина на тази стъклена маса, заглаждане, въртейки. Започваме с помощта на пламъка, въртейки постоянно, да оформяме във вид на малко стъклени топче. Можем да въртим само напред и въртейки напред и назад. С въртението и пламъка получаваме желаната от нас форма, за да можем да отделим леко прекъсване. Гледаме втори път. Продължаваме да формаламе вид на топче. За да можем да отделим тази вече готова стъклена сферичка, използваме малък държач прозрачно стъкло, който спояваме в долната част. Краят на пламъка ни служи, за да обрежем да загладим. Получавайки желаната от нас форма, темперираме на върха на пламъка, за да намерим температурата от 800, поне 400-500 градуса и задължително
всички едни изделия, които правим от плътни стъклени пръчки, ние трябва да оставим за темпериране. Това е една темперираща гранула, която се нарича вермикулит и която ни дава възможност, оставяйки стъкленото изделие, то в продължение на половин час бавно и постепенно да достигне обикновено поставена температура, при която няма да се разпука. Ако ние оставим така нагрятата стъклена топка на масата, при различната скорост на изстиване, външната обвивка на това стъклено топче изстива с по-висока скорост, останалата вътре топлина се задържа и при разлика от 40 градуса се получава така характерния температурен шок, който води до разпукване на изделието. Затова задължително, след като сме направили това изделие, трябва да темперираме или в темперираща пещ, ако не разполагаме с такава, с тази темперираща гранула.